Мой събеседник тази вечер е Боян Рашев от Денкщат България. Ще говорим за това дали не се предозира с зелени политики точно в момента, когато сме в глобална икономическа криза. Здравейте, господин Рашев, добре дошли. Здравейте. Нарочно и леко провокация се съдържа в това, но имам усещане, че се предозира наистина, защото непрекъснато се появят какви ли не новини. 64 световни лидери подписали някакво обещание, тук съм си извадил. Както и да, няма сега да го чета. Човечеството било в извънредно планетарно състояние заради климатичната криза. Подписано писмо от кой ли не е с ангажименти. Естествено, не от не от Доналд Тръмп и не от Си Цзинпин, но е подписано, да кажем, от Макрон, от Меркел, от Джастин Трюдо, от Борис Джонсън и така нататък. Да. Тежък ангажимент за някакви зелени политики. Сега се говори как всичките пари, целият бюджет на Европейския съюз и уния 750 милиарда евро, които са фонд за спасяване, ще бъдат пречупени през зелени политики, през зелената сделка. Какво се случва всъщност? Ами, случва се това, че на гърба на така съвсем нормалните желания на хората да живеят в един по-чист свят, нали, който да чувства, че го опазват и така нататък, политиците вече почват, и корпорациите зад тях, почват вече да прибират де-факто всички пари, които ние данъкоплатците по някакъв начин създаваме. Това извънредно планетарно положение не ви ли прилича много на извънредното положение покрай коронавируса и което се превърна в извънредна обстановка и завинаги остана така? Да, език. Език, начин на изразяване, който някаква неотложност трябва да внушава. Така. Той трябва да внуши неотложност, той трябва да каже всички средства в момента са позволени, за да се спасим. Нали? Това е идеята за създаване на извънредно положение, която политиците много им харесва. Сега, обаче има нещо много просто. Ако някакви пари отидат за нещо, те не могат да отидат за друго нещо. Нали, ако ти искаш да финансираш изграждане на ВЕИ, ако искаш да финансираш електромобили, ако искаш да финансираш купуването, нали, страшно много батерии да се сложат там някъде за съхранение на електричество, ти всъщност не можеш да финансираш проекти за образование, за това по някакъв начин някакви хора, много бедни в Африка, да получат по-адекватен живот. Нали? Всякакви такива неща остават недофинансирани. Примерно борбата с маларията, тя не съществува. Откакто има коронавирус, всички други болести, нали, изчезнаха от полезрението на обществото. И какво се получава? Нали? Изведнъж създаваме някаква някакъв такъв великан, срещу който трябва да се борим, и насочваме всички средства на там. Това първо няма как да работи. Нали? Второ, очевидно, все по-очевидно става, че правителствата им харесва да преразпределят все по-голяма част от, нали, световното богатство. И това с климата е перфектният повод. Коронавируса същата история. Създават се и такива причини за това някакви пари да се насочат от една посока в друга. Ето сега как се насочват пари от една посока в друга. Европейската комисия има нова амбиция 55% по-малко въглероден двуокис емисии до 2030 година. Да. Това е изпълнимо ли за 10 години да спаднат с 55%? Да, сега ще ви кажа какви са цифрите, пък вие ще си решите дали е изпълнимо. Значи от пика на въглеродните емисии на Европейския съюз е достигнат 79-та година. Най-много въглеродни емисии Европейския съюз е имал не 90-та година, спрямо която са всички цели, а спрямо 79-та година. От 79-та година до сега въглеродните емисии в Европейския съюз са намалели с около 22-3%. Спадат. Да, са спаднали с 22-3%, като най-голяма част от спада се дължи на това, че тежката индустрия де-факто напусна Европейския съюз, тая, която ползва най-много енергия, нали, тя отиде в Китай, Индия и така нататък. И ние сега ги обвиняваме тях, че имат много емисии, но всъщност те имат много емисии, защото произвеждат разни неща, които ние потребяваме. И така, значи от 79-та до сега са колко? 20 плюс 20, 40 години минали. И имаме спад с 22%.
Ние искаме този спад изведнъж за още 10 години да стигне до колко? До минус 55. Минус 55. Е нещо, което е очевидно ли възможно. Това е много любопитно. Защо е взета за година Хикс 90-та точно? Защо спрямо 90-та ги мерим спрямо тия неща? Спрямо 90-та са мерят тия неща, защото Киото, протокол от Киото го взе това решение на времето, когато се подписваше протокол от Киото 97-та година. Решиха, че отправна точка за емисиите ще бъде 90-та година. Една от причините е, че емисиите, примерно в Съветския съюз и така бившите там републики наоколо, бяха вече спаднали 90-та година. Няма значение. В смисъл, тогава са взели това решение и всички такива намаления на емисии се мерят от 90-та година. А защо в момента се форсира още повече и без това амбициозни цели, които бяха до 50-та, до 40-та година, сега се форсират до и 30-та? Значи целите до 2030-та са тия, които са в момента узаконени, са минус 40% спрямо 40-та година, спрямо 90-та година, което също е невъзможно. А сега искат да ги дигнат на минус 55, т.е. да ги дигнат или свалят, не знам как да го гледаме, на минус 55%, нещо, което е абсолютно невъзможно за постигане, освен ако нали, Европа не реши, че тя няма нужда от енергия и няма нужда изобщо вече от, да знам, движение, крави, защото кравите също генерират метан, съответно 23 пъти по-силен от въглерода. За да постигнат тия намаления, ни трябва да намалим и броя, и количеството на такъв тип животни. Добре, няма как да стане. Постижимо ли е това и от още една гледна точка да дадем? Спомням си едни прекрасни клипчета из интернет, които по време на най-голямата карантина, как дълфини плуват в каналите на Венеция, как човека се бил отдръпнал и природата си поела въздух и прочее, пък всъщност се оказва, че изобщо този локдаун, както го наричаме, не е ограничил по никакъв начин въглеродните емисии. Локдауна намали въглеродните емисии за известно време, просто защото като няма транспорт нали, и потребление на енергия, въглеродните емисии паднаха, потреблението на енергия намаля с около 10%, да кажем, на нефт с около 7-8%, но забележете, дори в такъв момент, в който цялата световна икономика спира, потреблението на енергия спада с по-малко от 10%. Представете си какво значи да намалим емисиите с 55%. Нали? Трябва да спрем. Трябва всичко да спре да се движи. Защото реалността е, че нефта, газа и въглищата дават 85% от енергията на света в момента. Те са давали 85% и 70-та година, 85% и 2019-та година. Тоест няма, нали, въпреки всичките говорения, там политики и така нататък, нищо не се е променило. После има ли такъв йо-йо ефект, като тръгнем да наваксваме икономически? Да. Има такъв ефект. Той се вижда вече в Китай, между другото. Китай се върна към ръст на въглеродните емисии спрямо предходната година вече. Европа и щатите още не са се върнали, но това е свързано и с взаимоотношенията между нефта и газа, между газа и въглищата, защото въглищата очевидно има огромен натиск в щатите и в Европа да се затворят въглищни централи, което автоматично означава ръст на потреблението на газ. В щатите се вижда много ясно, те са две графики, които така се разминават, едната отива надолу, другата отива нагоре. В Европа е горе-долу подобен ефект. И сега забележете обаче какво ще се случи. В лятото цената на газа се срина много, поради липсата на потребление на световно ниво. В момента цените на газа почнаха последните няколко месеца да растат. В момента, в който дойде студената вълна, ноември месец, нали, почне в Северното полукълбо, става студено, газът трябва вече не само за електричество, но и за отопление, защото голяма част от развития свят са топли на газ. И цената на газа ще излети в небесата, защото ти имаше и индустрията за добив на нефт и газ в момента е в много тежко положение. Тя не е инвестирала нищо последните 6 месеца в нови проекти и така нататък развитие. Тя няма пари. И това, което ще се случи, е, че цената на газа ще се върне във времената, които бяха преди шестовата революция. Много бързо ще се върне. Защото голяма част от добива на газ всъщност е нещо като странчен продукт от добива на нефт.
А когато нямаш потребление на нефт, тия сонди са затворени. Те не работят. И този газ, който ти би го изварил тогава, сега никой няма да го извари. И ще стане много интересно, защото Европа, нали, се е засилила да затваря въглешни централи и да на тяхно място де-факто идват газови. Обаче, когато цената на газа стане драматично много висока, по-скъпи по принцип. По принцип са по-високи газови, по-скъпи газови централи. А когато цената на газа стане още по-висока, тогава тая дискусия, която и в България има, за мариците, между другото, има една дискусия, че видиш ли, трябва да ги направим на газ. Трябва да ги направим на газ, ама при сегашната цена. Само че ние сме вече на пазарна, на пазарна цена на газа. А тя ще се изменя много. Е, какво да ги правим тогава мариците? Това е много интересен въпрос. Значи, това ли е въпросът за 1 милион долара? Горе-долу. Или за повече? Това в момента, при тая политика на Европейския съюз, мариците са обречени, нали? Използвайки лигнитни въглища, защото те са с най-високи въглеродни емисии. Ние не са произведена енергия. Конвертирането им на газ би означавало първо потенциално много по-високи разходи и съответно много по-висока цена на тока. И второ, ние губим енергийна независимост автоматично, нали? Защото в момента ние си ползваме лигнитните въглища, които са наши. А в момента, в който преминем на газ, какво става? Зависим от някой. Със сигурност ние нямаме собствен газ. Защо нямаме собствен газ е напълно друга тема. Защото всъщност ние даже не искаме да знаем дали имаме собствен газ, както знаем. Да, ние се отказахме. Още ли има в сила такъв мораториум? Да, мораториум има в сила. Сила, нали? Той не е вдигнат. А той в момента, те или иначе, никой няма тръгне да инвестира в това. А какво представлява енергетика базирана на водород и решение ли е това? Енергетика базирана на водород, идеята е, че от излишната енергия, даже се говори за зелен водород, защото в момента водород се произвежда от газ, реално. Тоест, той е кафяв, нали, има въглеродни емисии зад него от производство. Идеята е от излишната енергия от вейтата да се произвежда с електролиза на вода зелен водород, зад който не стоят въглеродни емисии. И този зелен водород да се използва едва ли не както в момента се използва газа, нали, на мястото на газа. Само че водорода няма как да ползва инфраструктурата на газа, защото просто самата молекула е много по-мънчка и тя излиза. Нали, тръбите и всичките, цялата инфраструктура, която е подготвена за газ, тя може да поеме до около 10% водород. И това се прави, между другото, в Западна Европа вече има доста места, където се вкарва водород в газовата мрежа, но до 10%, горе-долу толкова. А водорода е изключително опасна играчка. Водорода гърми много неприятно и много силни взривове осъществява. Просто съдържа много енергия. Тоест и това не е решение. Да, ами вижте, то цялото нещо излиза ужасно скъпо. С наличните, защото ти конвертираш, ти превръщаш енергията от, примерно, първо произвеждаш електричество, после конвертираш това нещо, нали, в водород. После водорода го ползваш, за да произвеждаш евентуално електричество вместо газ. И това електричество трябва да го закараш някъде да загрее нещо или да бъде използвано да движи нещо. Тоест имаш няколко конверсии, което е голяма глупост от термодинамична гледна точка. Ти имаш загуби със сигурност. При всяка една от тия конверсии ти имаш големи загуби. А инфраструктурата, която ще е нужна, за да се използва водород на много места, е гигантска. Това изисква огромни инвестиции. Как тогава, като е невъзможен този преход толкова бързо, Китай казва, че до 2050 ще се откаже от използване на въглища? Какво ще ги замени в тая колосална тяхна икономика? Китай казаха, че до 2060 ще ли да стават въглеродно неутрални. А междувременно 2050 ще ли да махне ли въглища до 2050? 2050 са 30 години. Китай няма да махнат въглищата. Значи, много е лесно един политик да обещае нещо за след 30 години. Какво ще му държи сметка? Той след 30 години няма да е жив. Китай и в момента малко по малко има подмяна на част от въглишните мощности с газови, особено в градовете. Нали? Те там заменят старите въглишни централи с нови газови централи.
Обаче ръста на потреблението на енергия там е толкова голям, че ти дори заменяйки някои стари въглишни централи, пак имаш нужда от нови въглишни централи извън градовете вече и много по-чисти. Между другото, техните въглишни централи, новите, те са изключително чисти. Те не замърсяват въздуха де-факто. Естествено, делят въглеродни емисии. И до 2050-та да нулират потреблението на въглища няма да стане в Китай, а пък да гонят въглеродна неутралност изобщо. Те ежегодно имат все още много голям ръст на въглеродните емисии, камо ли да стигат, нали, за въглеродна неутралност, да говорим. Няма как да стане това. Освен ако, нали, не намалее много населението, там не решат, че... не знам. А каквото и да решат, те или не, че има много държави след тях, които влизат в индустриалната революция. Индия, Индонезия, цяла Африка чака да влезе в индустриалната революция. А горивото на индустриалната революция са въглищата. Тоест, кауза пердута, това е въглеродна неутралност. Ами, на глобално ниво със сигурност. На глобално ниво, да. На ниво Европа също е, нали, освен ако Европа не иска самоуби икономически, също е кауза пердута. Но аз вече от нищо не се очудвам. За какво е целият този цирк тогава с тия зелени сделки и прочие? Ами аз ви казах само от начало. Значи това... Идеята е да пренасочим едни пари от една посока в друга посока. Това вече стана изключително... То стана модерно на Запад. А имайте предвид, че политиците на Запад са избрани с тези обещания. Нали, да постигат въглеродна неутралност. Така натък. Някакви хора вярват в това. Не знам. Нали, хора, които нямат реална представа как функционира всичко. И политиците там, те са длъжни да обещаят нещо. И е много лесно да обещаеш нещо за след 30 години. Да, ма това оставя, как се казва, реални следи в реалния сектор в икономиката. И сега целият този преход, който извършва автомобилната индустрия, за да се електрифицира. Представям си какво ще правим с тия батерии после. Ами, автомобилната индустрия е другия такъв сериозен проблем. Инвестират се в момента гигантски суми за електрификация. В същото време автентично търсене на електромобили няма. Има търсене само там, където има огромно субсидиране. Нали, в момента Западна Европа се купуват страшно много електромобили. Те са единствения тип коли, нали, които се продават повече в сравнение с миналата година. Само че и в Китай, и в Щатите има много голям спад на продажбите на електромобили, защото там ограничиха много субсидиите. А България е може би най-добрият пример за това какво се случва, ако нямаш пряка субсидия за електромобили. Въпреки че има подкрепа... Що България да е добър пример? Какво се случва? Нищо не се случва. Нищо. Именно. Смисъл... Няма субсидии, няма електромобили. Няма субсидии, няма електромобили. Това се случва. Това се случва навсякъде. В Дания по едно време ги бяха спрели субсидиите, спряха продажбата на електромобили. Сега ги върнаха пак. Защото политически това е модерното. Сега трябва да се субсидират електромобили. Времето електромобила по принцип е все още твърде скъп. Той затова му трябва субсидия, защото иначе кой ще даде толкова пари? Именно. За кола. Именно, а то дори и с субсидията пак е за много скъп. И цялото нещо е много интересно. Давам пример с Калифорния. Калифорния, както видяхме, август месец, като стане много горещо, тока почва да не достига. Няма ток. Що няма ток? Защото затвориха ядрените и въглищни централи. Нали? И няма кой да произвежда. Слънцето като залезе, вятъра ако не духа и край. Само на веите не могат да изкарат. Да, и сега да си представим, че изведнъж в Калифорния се появят, не да знам, 2 милиона електромобила. Какво ще стане август месец в Калифорния, ако трябва да се зареждат тези електромобили? Защото те искат първо много високо напрежение и второ страшно много електричество. А в Калифорния са казали, че до 2300, от 2300 нататък няма да се продават конвенционални двигатели с вътрешно горене. Именно. Изобщо. Не, нека да видим как може да стане това при наличното положение там с електроенергийната система. Просто не може да стане. Няма достатъчно ток да ти работи климатика, камо ли да зареждаш електромобил. Защото това са две, нали, потребностите им са доста различни. Мащаби различни. Няма как да стане това. Значи, за съжаление, света, не знам, света нещо тръгна страшно много по лесните обещания и лесните някакви визионерски такива
хубави, красиви неща, които обаче като се сблъскат с реалността и се вижда ясно, че не функционират, но въпреки това ние не си даваме сметка, че нещата не работят. Ето, пример, в Калифорния трябваше според мен да събуди някои хора. Ми не виждам да ги събужда. Ние как ще се оправим? Финал на разговора. Тук в България, на корпоративно ниво, на държавно ниво. В България имаме два пътя. Единия път, задължителен път, да играем заедно с останалите страни в Източна Европа, които имат топки да се защитават националните интереси. Това са Полша, Унгария и Чехия. Те ще отхвърлят тази цел за 55% намаление на емисиите. Гарантирано. Просто това няма как да го постигнат тия страни. И втория път, естествено, като ще има много пари, то очевидно ще има много пари, ние трябва все пак да се възползваме. Да си подредим нещата. Да, абсолютно, трябва да се възползваме от това. Не всичко е розово. Да, страшно много неща в нашата енергетика са много зле и трябва да се оправят. Има много, нали, не да знам, нивото на газификация в България е 3% от домакинствата, в сравнение с 40% в Западна Европа и 50% в Великобритания. Не да знам, има страни, където са над 80% газифицирани. Не, това е нещо, което ние трябва да го направим. Защото ние с всяко газифицирано жилище ние намаляваме потреблението на лигнитни въглища през зимата, де-факто. Защото тецовете се налага да работят през зимата, защото ние са топлим на електричество. През зимата няма кой друг да ти даде електричество. Ете и топлофикациите използват въглища. Топлофикациите са част от тях са на въглища, повечето са на газ. Да. Но аз говоря за тецовете лигнитните. Ако искаш да намалиш потреблението на лигнитни въглища и да ти се намалят въглеродните емисии, ти трябва да се топлиш на газ. То просто много по-ефективно.